Здравейте, прекрасни дами! Искам да ви споделя нещо лично, нещо мое, нещо много дълбоко, което ме разтърси тук последните 2 дни на Великден. И го споделям, защото искам да знаете също аз къде се намирам, че аз не съм винаги, както обичам да казвам, ние не можем да сме винаги 100% на високите вибрации, да сме хепи, да сме щастливи, да сме вау, нали, всичко да ни е наред, всичко да се случва по какъвто и да било начин, както, нали, както го искаме. Разбира се, ако се случва какво по-прекрасно това, но не винаги работи така. И слава Богу, знаете ли защо? Защото ако няма ситуации и моменти, в които да ни дисбалансира, да ни изкарат извън зоната ни на комфорт, да ни така разтреса, да ни събудят малко, ние няма да осъзнаваме още повече нашата стойност, няма да приемаме себе си такива каквито сме, няма да оценяваме дори това, което имаме, няма да оценим дори самата трансформация, самия път и всичко, което сме били, всичко, което сме преживели. Така какво се случва? Тъй като моите родители са починаха преди 8 години и родителите на моя мъж, по принцип, не са съгласни с това, което правя, нали, извън така стандартната ми работа. Тоест да съм ментор, коуч, духовен водач или както така ни нарича такъв тип, нали, жени като нас, които искаме да помагаме на други жени да намерят себе си, да вървим заедно по пътя на трансформацията, на себеопознаването и на сбъдването на нашите желания. Аз съм ви споделяла много пъти, че преди 2 години не бях това, което съм в момента. Бях в тотален стрес, в тотална депресия, с паник атаки, с мъж, който не ме зачиташе като жена, не ме поглеждаше, обиждаше ме, критикуваше ме постоянно, вечно недоволен, обиди от сутрин до вечер, пък ти тичаш на работа с 2 деца, детска градина, пък после училище, пък извънкласни дейности, пък в къщи, нали, трябва съответно да чистиш, да готвиш, да переш. Тези обикновените неща за жената, които са на всичкото отгоре, като се прибиеш вътре, нали, в къщи, където трябва да ти е уютничко и спокойничко, още повече те заливат с такива прекрасни думи, нали, музика за ушите ми, както се казва, и потъпкват достоинството ти още повече, още повече. Та бях буквално на дъното, така да кажа. Но 2 години с квантовия метод, с преработки, с практики, с обучения, при няколко ментора, успях да изляза от тази наречена дупка, от блатото, така да си го наричам аз, от блатото. Може би там, където много от вас по някакъв начин се чувстват и си припознават, нали, така като мен, но аз винаги така са ми казвали: Юлия, ти имаш огромна енергия. Каква е тази енергия? Ти с 2 деца, как тичаш пък наляво, пък надясно, пък работиш, пък правиш това, пък онова, пък имаш време за всичко, как успяваш? Нали, цялото това нещо. Хора, наистина аз... сега това не знам да го казвам или не, обаче наистина има в мен някаква много такава енергия, някакъв генератор, като аз се го определям като една магма, нали, като един вулкан. Тази енергия, тя, нали, разбира се, има си някакъв ресурс. В един момент много се изчерпва, обаче доста време ме държи направо като адреналин такова. И аз не знаех дълго време какво да я правя, какво е това нещо. Просто наистина си давах сметка. Не го осъзнавах какво е. Нали, то от една страна супер, нали, даваш всичко от себе си за всеки, за всичко, раздаваш се на макс и в един момент пак нищо не получаваш, нали, изхабяваш се. За какво го казвам? Казвам го, защото тези хилядите
така през годините хора с тези, нали, думи, нали, че съм с много висока енергия, че съм, нали, усмихната, лъчезарна и така нататък, че вдъхновявам, как успявам да го направя всичкото това нещо. В квантовия метод с моите преработки аз успях да го направя, успях да изляза от моето блато. Обаче, какво се случва последните няколко дни? Тъй като аз преоткрих себе си през последните 2 години, започнах да обичам себе си повече. Започнах да се ценя повече и си давам това, което ми липсваше. Давам си любов, давам си внимание, давам си грижа, давам си всичко, от което имам нужда. И не чакам външно одобрение. Някой да ми каже, колко си красива, колко си хубава, или как ставаш, или как добре се справяш. Не ми интересува. Важното е, че аз се чувствам така. Но по пътя към тази промяна, тъй като все повече започнах да се показвам като човек, който иска да помогне на други жени, защото аз тази крещяща нужда в мен, с тази енергия и с винаги са през годините това желание да помагам на хората, най-накрая намерих пътя, най-правилният път, който мога да го направя, а именно да помагам на жени, които как да кажа, които имат нужда. Просто аз искам да им покажа моя път, моят начин, защото всяка една от нас заслужава да бъде чута, да бъде видяна, да бъде в партньорски отношения, които й дават криле, тя да цъфти още повече като една уникална роза, като едно прекрасно цвете, като магнолия, защото аз много обичам магнолиите, а не да бъде обиждана, малтретирана, наранявана, критикувана, осъждана и така нататък. Разбира се, това си е от нашето детство, от възпитанието на нашите родители, от рода също, нали, родови програми, повтарящи се сценарии, които има. Наследили сме също от предишни животи, също такъв тип, нали, ограничаващи вярвания, страхове и така нататък. Аз намерих моя път и много успешно и съм много щастлива, защото толкова много жени да ми благодарят, че дори с една дума съм ги успокоила, само с един разговор са почувствали такива, нали, са усетили такива осъзнавания, които са буквално са се осъзнали, буквално са усетили какво е да видиш една ситуация от другата и гледна точка. Аз реално това ме прави щастлива, защото аз мога с моят опит, с моите знания да ги дам на вас, да ви помогна. Разбира се, ако вие го искате, нали, аз на сила никой не карам, но ако искате, нали, вие така да се чувствате щастливи, обичани, ценени, желани, но от вас самите, да събудите женската си енергия, да събудите вашата жизненост, вашата благодарност към живота, да събудите този ентусиазъм, желанието се за живот буквално, да се събудите с усмивка сутрин на лицето, да тръпнете в очакване с нетърпение какво ви очаква през деня. Всичкото това нещо искам да ви го покажа, как го направих. Ако искате, разбира се, знаете моята програма авторска, която си тече в момента, тя няма да спре, нон-стоп ще си има, така че да заповяда всеки, който иска. И реално, всъщност, това беше така малка скоба, но това, което моят мъж, баща му и майка му, нали, там неговите родители, не са окей с нещата, които правя. Излагала съм се в социалните мрежи, какви били тези глупости, разни такива неща и те му пълнят главата с такива неща. И той тук 2 дена се опита да ми вменява вина, че аз, видиш ли, не си гледам децата, не се занимавам с тях, карам си, нали, моите глупости, пък на кого съм щяла да помогна, пък как съм щяла да помогна, пък какви са тия, нали, простоти, които правя, как му било писнало, как не съм била удобна вече. Нали, защото аз вече не тичам наляво надясно като кобила, нали, някой така да ми командва и аз да, пътя, да. Нали? И знаете ли, какво се случи? Това нещо много ме засегна.
това ме обиди, това ме накърни, това ме накара отново да почувствам страх, да почувствам вина и да бъда отново наранена. И повлия ми много, въпреки всичките ми преработки. Хора, не може да се преработим само с една практика, 2-3 практики, 2-3 сесии и така нататък. Това на ежедневна база. Да, аз съм го работила това 2 години и да, и продължавам да го работя. И защо ви го казвам? Защото наистина си казах вчера, окей, приключвам, край, стига, толкова, край, нали? Обаче плаках много. Имах нуждата това да си го изговоря. Как се чувствам? Буквално нямаше никой вкъщи, но не ми и трябва. Аз си го говоря сама на себе си това. Изговорих си всичко, което ми тежеше, всичко, което исках. Всичко, което бях така емоционално натрупала. Като обида, като вина. И си казах, да, окей, отказвам се. Ама аз не ставам. Не се случват нещата. Например, и в един момент, когато го изговорих всичкото това нещо, през плач, през гняв, не толкова, колкото, нали, малко по гневно си изказах, нали, изразих емоциите си, така да наречем, и си взех душ. Наричах си го душ. Този душ нека да измие от мен всичко старо, всичко ненужно, всичко, което ми пречи, всичко, което не ми принадлежи, което не е мое и така нататък. И в един момент, знаете ли какво се случи? Тъй като аз съм си разписвала много пъти каква е моята нова версия. Коя съм аз, коя е жената, която аз винаги съм искала да бъда. И със всеки изминал ден все повече и повече аз се доближавам до нея. И знаете ли какво се случи? Буквално след този разговор с себе си, по време на душа. Стана така, че тази моя версия ми каза, чакай малко, сега се спри. Какви са тия глупости, които говориш? Това изобщо не е вярно. Буквално с едно ми говориш един вътрешен глас. Искам да ви кажа, че това беше феноменално и беше много магично и много хубаво, защото тази моя бъдеща версия, която аз със всеки изминал ден се старая да бъда, тя ми каза, ти чуваш ли се какво говориш, толкова много неща постигна. И някакси като на лента ми минаха всичките неща, които аз постигнах. Всичко, което съм правила през живота си. Дори една среща е успех, дори едно благодаря, дори хилядите, особено хилядите думи, които получавам от вас, още повече ми правят щастлива и си казах, и тази жена, нали, този вътрешен глас ми казва, няма да спираш, продължаваш напред. Ти защо се бори толкова много? Защо даде всичко от себе си? Защо стигна до тук? Ако ще се откажеш, няма да се отказваш. Ти винаги се отказваш. И вярно е, аз винаги се отказвах. Когато видях, когато сетя някаква трудност или някаква заплаха за мен, аз винаги се отказвах. Повярвайте ми, винаги се отказах. И тя просто беше супер със силен глас, с уверен глас и просто така ме хвана за ръката, буквално ме дърпаше да изляза от старата си версия. Магично е, феноменално е, момичета. Искам да ви подаря тази магия. Искам да ви дам тази магия, защото колкото сме всеки ден по-уверени в себе си, по-смели в действията си и в решенията си, все повече и повече ставаме нашата най-добра версия. Казвам ви го всичкото това нещо, защото аз излязох от тази нисковибрационна енергия, която беше ми обхванала тук 2 дена. Заредих се отново с моята си енергия, върнах си обратно. За миг бях отново старата си версия, с страх, неуверена, с притеснения, с напрежение, с стрес и с чувство на вина, което някой е решил, че трябва да ми вмени. Нали? Защото този някой не понася това, което в момента съм.
Аз харесвам това, което съм. Обожавам това, което съм, защото аз съм свободна, душата ми е свободна. И по-хубаво от това няма за мен. Надявам се да ви резонира. Ще чакам някакви коментари, да ми пуснете, да ми кажете какво се случва с вас. Познахте ли се някъде в всичкото това нещо? Опитах се да съм максимално обрана, защото можем да го решим още повече и още повече. Също, ако решите и искате, може да се направим една Zoom среща, в която всички момичета тук в Viber може просто да си говорим. Безплатна среща, разбира се. Просто да си говорим, да си коментираме, да си споделяме, да ви дам някакви техники, насоки, как можем да бъдем по-добрата версия на себе си. Целувки!